Днес искам да си поговорим на една тема, която лично на мен ми е много интересна. Тема, която все по-актуална става. Предполагам, че на някои от вас в момента не им е интересно, струва им се прекалено в далечното бъдеще, но повярвайте ми, тези неща предстоят съвсем скоро, за което ще си говорим. За какво ще си говорим? Ще си говорим за и против електромобилите, тяхните плюсове и тяхните минуси. Ще си поговорим какво е да живееш с такъв автомобил, защото аз взех ID3 на Volkswagen отново. Това беше първият автомобил, който тествахме в канала. И сега имам възможност 3-4-5 дни да поживея с него, да видя какво е да живееш с електрически автомобил, за да мога да ви дам много по-пълна и много по-коректна информация от това какво да очаквате от този тип автомобили. На първо време, как се възприемат те в България все още? Възприемат се скептично. Както казва един много популярен ютубър, който аз много харесвам, Любожечев, скептичен съм. И наистина има хората защо да са скептични, но нещата са такива, че се развиват в момента с много бързи темпове във възходяща посока и съвсем скоро на нас ще ни се наложи да свикваме по-често с тази действителност по няколко причини. Първата е, че наскоро Европейската комисия каза 2035-та край на автомобилите с двигатели с вътрешно горене, което ни оставя опцията за електрически автомобили в крайна сметка. Другата обаче, която е по-важната причина според мен, е самия факт, че всички производители вече се насочват изцяло към електрическите автомобили. Какво имам предвид? Новината от последните дни, Мерцедес казва, че до края на 2030 година трябва да са преминали на изцяло електрически модели. Ауди заявиха по абсолютно същия начин още преди време, което включва съответно и Volkswagen. Те си разработиха специална платформа MEB, която е само за електрическите автомобили. BMW се електрифицират с пълна сила и те, даже минаваме покрай тях. Корейците напредват супер бързо. Това, което ни очаква, е точно това. Електрическо бъдеще най-вероятно. Колко е хубаво и колко не, не мога да ви кажа, но нещата отиват натам. И сега, понеже сме българи, ще започнем реално да си говорим първо за недостатъците, защото ние харесваме недостатъци. Но преди това искам да ви кажа, пуснахме една анкета в YouTube канала ни, за който ако не сте се абонирали, може да го направите сега, защото съвсем скоро ставаме на една година и какво по-хубаво от това да не направите такъв подарък за годишнината. Абонирайте се на нашия канал. Тази анкета беше въпрос: какъв автомобил предпочитате да шофирате в бъдещето? Имаше 5 опции: бензин, дизел, хибрид, плъгин хибрид и електрически. Отговорите обаче, около 120 човека отговориха. Внимание. Да, добре, добре, ID3, имаме винетка. Само да кажа какви са въпросите. Какви са отговорите? Под 50% казахте бензин. Но по-изненадващо беше отговора на второ място. 24% за електрически автомобили. Това наистина ме изненада. Айде да започнем с негативите какви са. По принцип, като си говорим днес, искам от време на време да изкачаме от рамката, че живеем в България и че имаме много сериозни различия и особености с нормалния свят, но се налага да го правим от време на време. Вие ще разберете за кога става въпрос. В нормалния свят най-голямата пречка пред електромобилите е пробега. Само че в България това не е точно така, въпреки че и то е сериозно ограничение. В България най-голямата пречка пред електромобилите е високата цена. И това е поради естествено нашия стандарт на живот. Каквото и да си говорим, скъпи са електромобилите. Вярно, Dacia Spring излиза сега на цена 33 000 лева, но пък
като всеки един електромобил, към момента поне трябва да се направи някакъв компромис. В случая с дачата пробег от 230-240 км не е особено много за 2021 година. Ако искате повече пробег, трябва да платите по-висока цена, още един компромис. Примерно Renault Zoe, 57 000 лева, 370 км пробег. Този ID3 или Kia e-Niro, който също тествахме в канала ни, може да видите видеа за тях. Там си говорим за стартови цени от около 65 000 лева. Ако сте по-голямо семейство, трябва и по-голям автомобил, примерно Skoda Enyaq, също я тествахме. ID4, който се надявам съвсем скоро да тестваме пък. Или пък Ford Mustang Mach-E, за него имаме също видео в канала. Може, те са на цени от около 100 000 лева. Добре оборудвани, което е висока цена. За премиум автомобилите, Audi e-tron, Q4 e-tron и така нататък, даже и Теслите са с по-високи цени. Няма да говорим за тях, ще говорим за тези, които са долу-горе. Какво ще рече долу-горе ефтини в този случай, не знам, но... Та другия проблем, сериозен пред електромобилите, е пробега. Да приемем условно, че в момента средно най-накрая успяха да постигнат около 400 км пробег, и то с по-големите си батерии, което всъщност не е много. Може да се живее с такъв автомобил, но ние в момента пропускаме удобството, което имаме с автомобилите с двигатели с вътрешно горене. С един резервуар се изминават двойно повече километри, отколкото електрическите автомобили, че и повече. Тук идва и другия проблем, освен пробега, който е, като не свърши горивото, бензина, дизела няма значение, отиваме на бензиностанцията и за 5 минути си добавяме още 800 км пробег. При електромобилите е малко по-различно, въпреки че има повече начини за зареждане, става значително по-бавно. Супер удобно е да си го зареждате в къщи, разбирайте, гаража. Но там заряда става, ако го зареждате нормално от контакта, за 18 часа, което не е много добре, нали? Ако искате, може да си купите пък зарядна станция, примерно 7,4 кВт са от 1600 лева нагоре, но пак разход. Има и обществени станции за зареждане, там нещата се случват значително по-бързо, но пак от 10 до 80% нещата стават за 35-40 до 50 минути. В зависимост от много променливи, от батерията, от самата зарядна станция и така нататък. Нямате ги тези 5 минути. Но това пак не е чак такъв проблем. Най-големият проблем всъщност е, и то е 50% от цялата картинка според мен, инфраструктурата, която ако не се промени, електрическите автомобили ще имат доста затруднения. Какво имам предвид? В големите градове вече, да кажем, има зарядни станции, доста. Но по магистралите и по първокласните пътища, за второкласните изобщо няма да говорим, няма много, така да го кажем. Да не сме чак много груби, няма много. И ако има, те са две или три, като двете са заети, третата не работи, което е проблем. Докато с бензиностанциите този проблем го няма. Така че това има наистина огромна нужда от рязко подобрение, но за него ще си поговорим съвсем след малко. Но хайде стига с негативите, сега да видим какви са позитивните качества на тези автомобили. Защото те, между другото, наистина имат доста. Нещо, за което не се говори, в смисъл говори се само за едната част от това, за ниските експлоатационни разходи. Какво ще рече това? Да, зареждането ви е изключително ефтино, ако го сравним с това с горивата. Но има и още един плюс. Тези автомобили от към обслужване са изключително ефтини. Защото нямаме масла, нямаме филтри, нямаме ремъци, нямаме примерно да обслужваме скоростни кутии и свещи и какво ли не. Имаме охладителна течност, течност на чистачките и накладки, които се сменят значително по-рядко, отколкото при нормалните автомобили. Другото обаче важно е разхода на електроенергия, защото аз си поиграх да сметна кое колко струва. Този автомобил, ID3, с който сме в момента, с голямата батерия, за да го заредим, ни трябват в контакта 6 лева грубо. 6 лева, с който имаме 400 км, 420 казва Volkswagen. Ако трябва да сме много-много искрени, не са 420, 330-340 да са, пак е добре.
Но като разделите 340 км на 6 лева, ви се получава по лев и 60, 70, 80 за 100 км. Няма автомобил с двигател с вътрешно гориво, който да може да го направи това нещо. Пълен абсурд е. Още едно много приятно нещо на електромобилите обаче е ускорението и поведението на пътя. За ускорението, когато предполагам, вече сте гледали доста видеа за електромобилите, най-вероятно сте и карали. Ако не сте карали, отидете в някой дилър, пробвайте да видите, няма да ви откажат най-вероятно. Много са приятни за каране. Всеки ви казва, че ускорението с тези автомобили е супер и е така. Но, понеже те имат батерии, превръщат един от недостатъците си, което е високото тегло, в плюс. Какво имам предвид? Батериите тежат в порядъка на 250 до 350 кг, зависи от големината, но те са разположени ниско долу в автомобила. Което какво означава? Нисък център на тежеста. Което пък води до много приятно поведение на пътя. Това е наистина така. Отделно са и доста директни. На мен изключително много ми харесват като управление тези автомобили. И пак от голямото тегло, може би, са и доста по-комфортни. За дълъг път, стига да имат пробег, са изключително приятни, казвам ви го съвсем сериозно, но имат и още един плюс като комфорт. Сега в коментар имаше в YouTube канала ни точно на тази тема, че видиш ли, не харесваме електрическите автомобили, защото нямат звука на V8-маците. Да, нямат звука на V8-маците. Те нямат... Отпред. Да, знаем, внимание, че сме на платен път. Винетката е задължителна. Имаме винетка. Тук е бях стигнал. Да, няма звук. Но нека сме малко по-сериозни, смисъл такъв... Не всички караме V8-маци. Даже се съмнявам, че повече от 3-4-5% от всички ни карат двигатели V8. Автомобили с V8-маци, нали? Не. Така че аз лично предпочитам да няма шум, защото ми харесва много повече от, да речем, на някой 1.4 бензин или на 1.9 TDI звука. Предпочитам да ми е тихо. Това съвсем откровенно ви го казвам. Остана и още един сериозен плюс на електромобилите, но то е комбинация хем плюс, хем минус. За вредните емисии си говорим в момента. Когато го управлявате, когато го движите, когато вече е произведен, той не отделя вредни емисии. Но има спор, че по време на самото производство, за производството на самите електромобили, се наистина има много вредни емисии. И това е факт. Примерно при добива на литий, който е изключително мръсен процес, който е пък основен елемент в батериите на електромобилите, наистина се отделят много вредни емисии в атмосферата. Да, но се оказва след последните проучвания, че всъщност при употребата на този автомобил във времето, говорим за след петата година, вредните емисии при производството се неутрализират и оттам нататък той става неутрален, което ние също не се замисляме, но за здравето ни всъщност това не е никак малко, защото ще почнем да даваме по-малко пари на аптеките. Това е факт според мен. Да, след като го покарах няколко дни този автомобил, мога да ви кажа и най-откровенно и най-честно за кого е подходящ и за кого не е подходящ. Тук трябва да излезем пак от малко българската рамка, защото цената естествено е висока. Но, за да имате такъв автомобил, най-важното условие според мен, освен да го искате, е да имате гараж. За да има къде да го зареждате, защото това е изключително ефтино и изключително удобно. Не вярвам да си купите електрически автомобил, да няма къде да го приберете и да го зареждате и да трябва да хвърляте разклонители през тераста, защото това не е сериозно. Другия вариант, за който този тип автомобили е подходящ, е за хората, които имат повече от една кола. Защото карате си електрическата кола в града, ускорявате си на светофари, плащате стотинки, чисто е, всичко е голям плюс в града. А ако искате да ходите на дълги разстояния, за да не се притеснявате от пробега, да не се притеснявате къде ще заредите, ще може ли да заредите, ще стигнете ли до където сте тръгнали, си взимате колата с вътрешно горене,
и си свършвате работата. Да, тези автомобили, електрическите автомобили, все още не са в настоящето, все още са леко в бъдещето. Защото производителите трябва да направят още няколко малки крачки, за да станат много по-популярни, много по-разпространени и много по-използвани автомобили. Какво имам предвид? Първо, трябва да то с ставането на по-масови автомобили, цената им ще падне. Говори се в порядъка на 30-40%, че ще паднат цените, когато станат по-масови автомобилите. Но задължително производителите трябва да направят пробега да бъде поне приблизително равен на този, който имаме с автомобилите, които използваме в момента. Но истински пробег, не този, който е на хартия, който истински, без да зависи от температурата навън, дали е лято, дали е зима, дали караме по-бързо, дали сме в наклон нагоре, надолу и така нататък. И съответно инфраструктурата трябва да се подобри. Идеята на Европейската комисия, която ни казва, ми няма да караме електрически автомобили, е 2035 година на всеки 60 км от магистралата и първокласните пътища да има зарядни станции. Това е супер, не знам как ще се случи, кой ще го плаща, нямам идея, но трябва да стане така всъщност. И другото, което трябва да направят, е доста по-бързото зареждане. В тази посока се работи много вече, има доста добри резултати. Платен път отпред. Внимание, винетката е задължителна. Да, бе, знам. И Porsche и Audi вече имат такива по-бързо зареждащи се автомобили. Hyundai скоро ще пуснат Ioniq 5, който ще се зарежда от 10 до 80% за 18 минути, което е напълно вече адекватно. Така че тези неща трябва да се случат. И падне ли цената, аз си мисля, че ще започнем рязко да ги харесваме тези автомобили. Та, все още си мисля, че сме малко далеч от тях. Аз лично ги харесвам. Откровенно ви казвам, след като го ползвам този автомобил няколко дена, бих си взел такъв автомобил, и то с най-голямо удоволствие, ако бяха по-евтини. Надявам се видеото да е било приятно и полезно. Ако е така, абонирайте се, харесайте го, споделете го. Аз съм Кирил Иванов. Вие гледате Шоурум.